Така поразжамблихме се с тия фамилии. Обаче, аз искам да ви попитам едно нещо, скъпи колеги. Мислите ли, че домашните любимци могат да ви научат на нещо? Могат, как? Да. Дисциплина. Да. Да. Аз вече мога да дам лапа. Да спим по-друго. Ето, виждаш ли. Ние предлагам едно видео с прекрасната изпълнителка Майя Нешкова, която има повече от един домашен любимец, както Гала ми е разказвала. Да. Да. И тя разказва точно за това, за на какво могат да те научат домашните любимци, какво е да прекъснеш кариерата си, какво е да започнеш пак и разни други прелюбопитни неща. Да покажа и любимците. Мартина Геннадиева е репортерката на това видео. Приятно ми е да ви срещна с Майя Нешкова. Здравей! Кажи ми, какво ново предстои? В момента работиме с съпруга ми върху един много красив концерт, посветен на неговия юбилей 65 години. Отново ще го направим с голям симфоничен оркестър. Аз подготвям някъде около 9-10 балади. Хората винаги ще те помнят с най-емблематичната ти песен «Честит рожден ден». Интересно ми е, кой е най-честития ден в живота ти до сега? Най-честития сигурно е раждането на децата ми. Но все пак има и след това и други честити. Когато ги видиш да проходят, когато тръгнат на училище и ги изпратиш първия учебен ден. После, когато започнат да ти причиняват болка, като станат да разболеят тинейджерски. Много са, но всеки път, когато изпълнявам песента, съм благодарна за на съпруга ми, благодарна съм за шанса аз да изпея такава песен, защото всеки път благославям това чудо живот и когато съм на сцената, когато аз всеки път, когато я пея, слизам при хората, за да могат да усетят колко са важни за това, че са се родили на този свят. Споменай своите деца през 90-те години, когато си на върха, ти оставяш кариерата на заден план, за да отгледаш децата си. Смяташ ли, че главната мисия в живота на една жена е да бъде майка? Не може да бъде съвършена една жена, ако не стане и майка. Аз го усещам и разделям живота си на преди децата и след като децата. То аз го чувствам вътре в себе си, в утробата си. Буквално мената, ако ми липсва или нещо... Не знам къде то ме... Или е боли нещо, или е болно. Направо утробата ме боли. И няма по-щастлив момент, в момента, в който станах, родих децата, нали? И се почувствах толкова велика, толкова съвършена всичко. Как ти, един индивид, обикновен, нали? В един момент ти създал живот. Просто уникално. И винаги ще бъда благодарна на Господ, че ми е дал този шанс. Ти си известна с любовта си към кучетата. На какво те могат да ни научат, на което хората не могат? Така както едно куче може да те посрещне, да ти се зарадва и да те обича, просто човек няма такава чиста любов. Те са толкова отдадени. Заобичат ли те, това е за цял живот. И това е чувството на отговорност от моя страна. Да накараш едно същество да те обича и ти да си неговия свят и ти в един момент да го оставиш или да го пренебрегнеш, това направо ме убива като мисъл, че въобще може да съществува в нечия глава и в нечия сърце. Имам един гълъб вкъщи, мъжа ми го спаси като бебе, ни го донесе вкъщи. Вече 13-та година си го гледаме, той не може да лети, но си е домашен любимец вкъщи. Последните 2-3 години едната ми дъщеря Йоана се е отдала в грижата си и любовта си към него, направиха, нея, тя е женска, направиха по-специална връзка, нали? И не можеш да си представиш каква красота е. Тя се прибира и човче, така се казва, отдалече почва да гука, защото я усеща, че тя си идва. Взима я, слага я и тя започва да я пощи, целува я. Ма ти такава невероятна любов и животните са изключителни. Така е. О, прекрасни са наистина. Оня ден, моя Марко, гледам, че като навръщаме се от разходки и той нещо изостана отзад. Виждам го, че куца. Прибрахме се вкъщи, в лапичката му се забило едно стъкло. Милички, един звук не издаде. Търпелив, стоя като чинно. Извадих му аз стъклото, сложих му една човешка лепенка. Добър, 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 мил, мил. Много са сладки, наистина. Наистина, че животните могат да те научат на много неща. В случая дадох някакъв такъв прост пример за търпението, но на любов могат да те научат. Естествено. Напреданост, отдаденост. И докато в твоя живот ти можеш да имаш няколко домашни любимци,
то в живота на домашния любимец ти си един единствен собственик. Стига да не е костенувка. Знаеш на любов, вярвам, че точно на любов могат да те научат и си мисля, че ако не е добър човек, не може да обича животно. Не казвам да гледа, защото много хора не гледат домашни любимци по редица причини, в повечето случаи доста разумни, което ги прави добри хора, но могат да обичат животно. Хора, които не могат да обичат животинка, не могат да повярвам, че са добри. Това е така, но искам да кажа и още нещо. Много често хората, когато говорят за животните, подчертават това, че нито един човек не може да ти се зарадва така, както ти се радва, примерно, едно куче. И на мен ни става малко тъжно. Защото ми се иска да има и хора, и да са повече хората, които да ти се радват. Разбира се, че най-безкорисно, вероятно, те обича животното, но човешката любов за мен е по-силна. Защото, примерно, майка ми се радва много повече от някои кучета. Майките, да, ние говорим за... Е, тя е човешко също. Е, аз случай е човешко, но няма майка, която като те види да се прибираш, прави и така. Да, между другото, да, понеже живеем доста далеч една от друга. И всеки път, когато идва тук и каца с самолета, прави така, повярвай ми, даже доста по-усърдно. Като моя, когато се прибира, той скача и при положение, че е около 40 кг куче лаврадор, все пак той скача трудъп нагоре, трудъп нагоре, трудъп. Вертикално. И вече, нали, да. Може би ни дават някои неща, за които не си даваме сметка. Сега се сещам, баща ми е споделял, че когато ми подариха кучето, беше огромно. Аз не можех да го разхождам. Единственият, който може да разхожда огромен ризен шнауцер, беше баща ми. И в тези разходки... Ето огромно много... ли ти го подариха? Не бебе, но като порасна. Да. В трудни години, когато баща ми си започваше бизнеса, най-добрите решения, които са му хрумвали, са идвали са точно по време на тези разходки, което той е сам и с кучето си мисли. А животното става част от теб, то наистина много ти помага. Ако нещо те боли, веднага идва, ляга на болното ти място, кучета, котки, всички дори. Може да си напиши един чек за... Аз сега се сещам, има и някакви такива необясними истории. На времето всички са чували, разбира се, имаше легендарен футболист Котков, който загина в катастрофата с Гунди. Той е имал един любим бял котарак, който изчезва в деня на катастрофата. Това жена му вдовицата, която е още жива, ми го е разказвала. Просто котката изчезва. Това има и като сценарий на филми. Един от любимите ми филми е точно такъв. Едно куче, което стои, това е по-истински случай, 20 или 30 години. С Ричард Гир, да. Стои с Ричард, да, и чака. Няма как да стои едно. 20 години беше, да. И 20 също. Не, толкова бяха. Не, 20 години няма как да стои. Колкото е живяло, искаш да стои. Целият му живот на едно и също място и чака собствено. Аз, който не вярвам в такива, или по-скоро се мъчи да не вярвам в чудеса. Имаш защо един се мъчиш да не вярваш, вместо се мъчиш да вярваш? Защото няма логика в много от тях. Но имаше един бял... Майка ми имаше вкъщи, имахме един бял котарак заедно с кучето, който се казваше, естествено, Белчо се казваше. И майка ми, докато беше в болница с инсулта, и каза да ми пазите Белчо. Викам, бе, спокойно, ще се върнеш. Тя ви кажа, както и да е, майка ми почина, на следващия ден Белчо просто изчезна. Да. Той беше роден в нашата къща, смисъл котката Рона роди три котета и той просто изчезна. Същата история, да. Изчезна някъде, където просто не мога... Виждаш ли? Да, да. И ми казваш тази история, другата история с Италия, местата, които си познавал, когато си бил. Имаш толкова такива знаци, ти какво искаш да ти кажат, за да повярваш чудеса? Ей, дървена глава от това, еди си какво. След малко специално за теб съм поканила илюзионист. И пак ще кажеш, че не вярваш, че прави някакви неща. Вярвам в техниката на илюзионистите. Вярвам в тяхната техника, в ръцете. Те наистина правят чудеса. Този е невероятен. Просто е, не знам каква техника. Илян го познава много добре. Там не мога да повярвам. Мистър Сенко, докато те ръце, че има нещо, някаква техника на Арсен. Спомням, няма техника, това е магия. Да. Спомням, че няма да ми разказваш. Няма. Магия е край. Във всяка неделя Кирокия Вокян на гости му беше мистър Сенко. И той направи няколко фокуса и Кирок вика, как го правиш това нещо? Как ги правиш тя? Той ка, аз те питаме как задаваш тия въпрос. Да. Така че всеки си знае. Всяка баба да си знае Гела. Анди, ти вярваш чудеса? Разбира се. Добре. Надявам се на чудо за всеки ден, да. Добре, вярвам в чудеса.